След празниците да използваме продукти, които са останали. Тахан от тиквени семки на Белун. Тахани. Половин бурканче имам. Бурканчето е 250 мг, т.е. това е половината. Същото количество мед поразтопен. Приблизително. Всичко е на око. Каквото имате. Каквото ви е останало. Ако не използвате мед, можете да използвате захар, може да използвате някакви подсладители, каквото решите. Овесени ядки на око отново. Ябълка ситно нарязана. Един бак пулвер, за да бухне. Може да сложите яйце, аз просто нямам, затова няма яйце. Ванилена захар и висококачествено какао. Много добре месите, много добре разбърквате. Оформяте на малки топчици и след това печем. Докато фурната се загрява на 180 градуса, оставих сместа да може да стегне и оформям на малки топчици. Тук сложих малко прясно мляко, колкото да се намокрят овесените ядки. Ако имате яйце, със сигурност няма да ви трябва прясното мляко или кисело, или там каквото имате. Знам, че в сладкарството рецептите са много важни, но пък понякога импровизациите са много вкусни. Отне 6-7 минути да се изпекат и се получиха прекрасни, чудесно ухаещи бисквитки за следобедното кафе или чай. Насладете се!